Така, включваме се вече и с TCL-а. Мисля, че тук няма електронна стабилизация. В момента ходя, после като го пуснем да го гледаме, ще разберем клати ли се картината или не. Но цветовете изглеждат, според мен, доста по-реални, отколкото с другия телефон. Точно в този момент слънцето ми е в екрана и се вижда много добре, супер добре се вижда. Просто този екран с това антирефлексно покритие чупи мивки. Еволата на тия от TCL, как са го направили. Както казахме, днес е 26 октомври 2024. Един бърз анбоксинг на апарата, за да се види какво има вътре в кутията. И какво няма. И тук едно видео на Full HD. Сега, ето ми сянката. Сега слънцето го грее. Просто много добре се вижда. Единственото, което не мога да разбера, но така като го гледам, самия апарат като му гледам екрана, просто така са го направили екрана. С това покритие антирефлексното. Няма някакво защитно стъкло и някаква защитна лепенка. Но според мен няма и електронна стабилизация. Можеха поне една електронна стабилизация да му сложат, като няма Optical Image Stabilization. Защото сега ходя. Сигурно се чува и леко се разклаща камерата и най-вероятно после така ще се види и на видеото. Няма да се занимавам, между другото, с някакви програми да сливам двете видеа. Ще ги кача едно след друго. Тук съм идвал, когато имаше водичка в коритото на тая рекичка. Сега, както се вижда, няма никаква водичка. Много добре се вижда. Добре се усеща лекичък и апарата. Мога да кача, освен това видео, всъщност снимки няма да мога да кача, де. Трябва да се обработва видеото, но сега ще направим малко снимки. Така че това беше от мен. Чао!